Здравейте на всички! Започваме теглянето на нашата томбола. На всички участници искам да пожелая късмет. Има да теглим много награди, така че няма да губя излишно време. Правили сме тази томбола вече няколко пъти. Само момент така да спра. Така, няма да гледам какво се случва. Видях, че тръгна, така че съм спокоен. Надявам се в момента при всички да е наред. Така. Започвам да тегля наградите. 50 награди имаме да теглим днеска. Така че направо си споделям екрана и започвам без да губя време с теглянето. Така. Първо ще кажа ето, както винаги до сега, ще използваме това колело на късмета. Много пъти сме го правили. В момента участниците с талоните са 720 талона. Сега ще ги разбъркам малко. Така. Тук са наградите, които ще раздадем. Първо ще започнем с 10 награди с карти за допълнителна отстъпка в Ефрея. Така че почвам веднага да тегля, за да не губим време. Следват още много награди, така че всичко да стане бързо. Така, първият печеливш е така, Силвия Илиева спечели 15% отстъпка от следващата поръчка. Следващият печеливш е, първо да разбъркам. Така, това е втората награда за 15% допълнителна отстъпка от следващата поръчка. Кинка Венкова. Така, третата награда за 15% отстъпка отива при Надежда Христова 11. Само да добавя, че може да спечелите повече от една награда. Не ги примахвам печелившите, остават вътре. Чакайте да разбъркаме малко. Така, сега четвъртата награда за 15% отстъпка ще отиде при Диана Стефанова 2. Честито. Така, петата. Петата е при Силвия Илиева 10. Добре, ето ги за момента 5 човека, които са спечелили по 15% допълнителна отстъпка. Продължаваме нататък. Шестият печелив ще бъде клиент, някакъв много дълъг номер. Честито. Така, продължаваме с седмата. Разбъркваме малко така и продължаваме с седмата награда, която е пак за 15% допълнителна отстъпка. Катя Иванова 8. Честито на Катя Иванова. Така, продължаваме нататък с осмата награда. Тя ще отиде при Васи Радкова. Честито на Васи Радкова. Ще разбъркаме пак. Има още две награди по 15% отстъпка. Да видим при кого ще отидат те. Първата отива при
Стела Петрова. Честито на Стела Петрова. Така. И още една последна. Да видим кой е печелившият. Залез 1, 2, 3. Така. Изтеглихме първите 10 награди за 15% допълнителна стъпка. Продължаваме нататък. Сега ще раздадем първо 5 награди от по 10 лева отстъпка от поръчка. Така, първата от тези 5, т.е. 5 от 10 и 5 от 20, извинявам се. Така, първата ще отиде при... Тази карта намаля освен с 20% и с още допълнително 10 лева вашата поръчка. Ева Каджиманова. Така, тя печели първата такава карта. Както знаете, в Ефрея максималната отстъпка, която можете да добавите в една поръчка е 20%, но тези карти са много ценни, защото те могат да намалят още вашата поръчка. Така, следващата печеливша е господинка Димитрова 2. Продължаваме нататъка. Продължаваме нататъка с третата такава награда. Карта за допълнителна отстъпка от 10 лева ще отиде пред Нина Милчева. Така. И още две на тази стойност остават. После ще следват 5 по 20 лева. Първата от 10 лева ще отиде при Милена Шопова 5. Малко да разбъркаме. Така, последната награда ще отиде при кого? Радка долна черта 81. Така, първите карти за 10 лева допълнителна стъпка ги изтеглихме. Следват 5 карти от по 20 лева. Да видим първата при кого ще отиде. Чакайте да разбъркаме пак. Пускаме. Светелина Колева 3. Печели карта за 20 лева, още отстъпка от поръчката си. Още една такава карта ще дадем. Тя ще отиде сега да видим при кого. При Гълбачева. Така. Още една карта за 20%, не за 20%, а за 20 лева допълнителна стъпка от поръчка. Ще отиде при кого? При Моника Митева 3. Така, пак ще разбъркам малко хората. Не, че това разбъркване има някакво значение, но просто е така. Не да се вижда, че има различни хора, които участват в тази томбола. Така. Донка Атанасова 7 се спечели карта, която ще намали с 20 лева поръчката, която тя си прецени. Още 20 лева, освен 20%, които също може да се добави към следващата поръчка. Така, Триндафилова спечели последната такава награда от този тип. Така, сега продължаваме нататък. Точки опит. Първо ще изтеглим 5 награди от по 10 000 точки опит. Да видим, чакайте пак да разбъркам. Чакайте да видим се. Оп. Така, пускам първите 10 000 точки опит. Ще отидат при... видим при кого. Кой ще бъде късметлията. Диана Стефанова 2 се спечели 10 000 точки опит. Честито. Така, още 10 000 точки опит. Тези точки опит, за тези, които не са много запознати, са много полезни, защото увеличават вашето потребителско ниво в Ефрея. А това Васи Радкова, честито на Васи Радкова, спечели се още 10 000 точки в профила. Разбъркваме. Пускаме
да се върти колелото за следващият потребител, който ще увеличи своето потребителско ниво с още 10 000 точки. Павлина Николова 13, честито на Павлина, и още ни 10 000 точки, преди да продължим нататъка. Те ще отидат при Росилванова 13. Така. И последните, да разбъркаме първо, ще отидат, сега да видим при кой потребител. Така, да видим. Соня Иванова 16, честито на Соня Иванова. Така, първите 5 ги дадохме, сега ще следват 3 по 15 000, след което ще следват и едно от 20 и едно от 25 000 точки. Така, 15 000 точки опит отиват при Паулина Христова 1, честито на Паулина. Да, разбъркваме. Още едни 15 000. Така, те отиват при Екатерина Генкова, честито на Екатерина. Така, още едни последни 15 000 ще пратим при някой печеливш, да видим кой ще бъде той. Ганка Ватева, честито на Ганка Ватева, спечели с 15 000 точки още към профила. Сега следват 20 000 една награда и след това 25 000 точки. Да видим 20 000 кой ще спечели. Тодорка Колева, честито. И последните вече 25 000 точки, преди да продължим и с следващите награди. Да видим при кого ще отидат тези така добро количество точки опит. Румяна Димова. Така, честито до тук на печелившите. Малко ще разбъркам. Сега продължаваме нататък с 10 ваучера от 50 лева. Така, първият ваучер от 50 лева, пак ще разбъркам. Да видим при кой ще отиде. $50 лева ще спечели Михаела Борисова, честито. Така, продължаваме нататък. Ваучер за още 50 лева. Тези пари ще бъдат приведени в профилите на тези хора, така че могат да ги ползват, когато решат. Веселина Попова също печели ваучер за 50 лева, честито. Така, следва третия, има още 7, с това следват още 10 много хубави награди. Така стават се по-хубави и по-хубави към края. Така, третите Ваня Колева 9, честито на Валя Колева. И да разбъркаме. Така, още 7 ваучера следва да бъдат изтеглени. Така, да видим кой ще спечели 50 лева ваучер. Ани Метмар. Така, петият ваучер от 50 лева отива при Веселка Зечева. Честито на Веселка Зечева. Сега да разбъркаме малко пак. Още 5 остават, така че не се отчаивайте на тези, които до сега не сме ги изтеглили. Още има шанс. Така, шестият ваучер на стойност 50 лева отива при Рада Георгиева 1. Честито на Рада Георгиева. Така, продължаваме нататък с седмият ваучер за 50 лева. Да видим при кой ще отиде той. Седмият LG Ро. Честито. Така, пак ще разбъркам. И продължаваме с следващият ваучер, който ще отиде при
Петя Иванова. Честито на Петя Иванова. Още два, така като гледам, май останаха. Така, предпоследният ни ваучер за 50 лева ще отиде в профилът на Васи Радкова. Честито на Васи Радкова. И последният ваучер ще отиде в профила да видим на кой е наш участник. Върти се колелото. Каратер. Честито и на този потребител. Така, до тук изтеглихме 40 награди, следват още 10. Ето ги и тях. Първо ще изтеглим две блузи, ризи, топ по избор от сайта, нали, без значение дали от Бъди пръв или от нещо, което е налично в момента в сайта, можете да си поръчате. За тези награди ще очакваме вие да ни пишете и да ни кажете какво сте избрали. Ще го получите като подарък от нас. Така, ще видим сега кой ще бъде първият печеливш. Първо да разбъркам, пак така малко хората. Ето, тъй, почваме. Първата блуза по избор ще отиде при кой потребител да видим. Михаела Борисова 4. Честито на Михаела. Тя си печели блуза по избор в Ефрея. Още една такава награда ще дадем. Тя ще отиде при кой потребител да видим. Г. Кръстева. Честито. Така, двете блузи ги дадохме. Следват две поли. Преди да ги изтеглим, пак ще разбъркаме малко така. И първата пола ще отиде като подарък при кого? Потребител Джина или Гина. Честито на Гина. Спечели си пола по избор. И още една такава награда, пак пола по избор от Ефрея, ще отиде при кого? Галин Евтимов и мъж е участвал. Добре, това е хубаво. Така, изтеглихме и двете поли, следват два панталона. Така, разбъркваме тук. Пак, преди да стартираме с панталоните. Така, първият панталон, който можете да си поръчате по ваш избор от сайта, отива при Елена Даскалова. Честито на Елена. Така, още един трябва да изтеглим. Ето го и него. Да видим той при кого ще отиде. Може да си поръчате от Бъди пръв или от сайта, без значение кой модел ви хареса. Мария Петрова 212. Честито на Мария. Тя си спечели панталон от Ефрея подарък. Така, продължаваме нататък с две рокли. Да видим първата рокля. Чакайте пак да разбъркам. Така, първата рокля при кого ще отиде? Каратер. Тя преди малко спечели. Този днеска много и върви. За втори път печели. Браво! Честито! Още една рокля. Чакайте да разбъркаме пак. Да видим при кого ще отиде тя. Рени Георгиева 1 се спечели рокля по избор от Ефрея. Супер! Честито на Рени! Така, следва сако и после палто или манто. Така, за сакото да разбъркаме, да видим. Майя Русева, честито, спечели си сако по избор от Ефрея.
И последната награда ще я разбъркам и така няколко пъти. Палто или манто по избор. Да видим то при кого ще отиде. Така, пускаме. Румяна Панайотова. Честито на Румяна! Това бяха наградите, които раздадохме в тази томбола от Ефрея. Сега само тук да се сменя. Малко. Добре. Така, честито на всички късметли. Тези, които не успяха да спечелят, да не бъдат много разочаровани. Ще има и други томболи, които ще направим. Все пак това е томбола, това е късмет. Нали? Не всички могат да спечелят. Някой път печелиш, някой път губиш. Така че най-важното да се забавляваме, да ни е приятно с такива неща. Така че пожелавам ви една много хубава и успешна година на всички и до нови срещи. Ще ви очакваме с нови интересни неща в Ефрея. Както знаете, игри, модели, постоянно предлагаме нови неща. Така че до скоро! Всичко хубаво от мен!